млади хора, талантливи български граждани казват: отричаме се от тая държава, която е само вземала от нас и нищо не ни е дала. Това ли е нашата България? Това ли сме ние, българите? Нашите велики управници, които продадаха страната ни, затриха селското стопанство, затвориха заводи и предприятия, разпродадаха земята ни и ни направиха роби, експлоатирани и принудени да работим за нереално малко пари в собствената си държава. Затова нека тези, които са се превратили в ролята на богове, да не забравят, че идва и техния ред да носят отговорност за 23 годишния геноцид над народа ни. Никога повече няма да бъдем роби. Ще защитим ли честта си? Ще защитим ли децата си? Ще покажем ли на света България и силата на българския дух? Да живее България!